готина катедралка, минал съм от тук, да не кажа стотици пъти, ама десетки, сега за първи път я забелязвам. Съм го снимал, ама много тарикътско. Тия стълбчета къде стърчат? Белки са много дискриминационни. Този буса мога кара с 90. Що кара и той с 80, не е ми идея. Минаваме така почти през Реймс, леко като околовръсно, е. Въпреки че магистралата обикаля отдолу, аз тръгнах по национал, ама сега ще се кача на магистралата, защото го закъсах с времето днеска. А днес е петък. Така, имам още 200 км. Да си 9 метра над морска височина. Това са близо 3 часа още каране. Аз до тук съм карал 2 часа и 54 минути. 3 часа съм карал. Имам още горе-долу толкова, ако се движа с тази скорост. Ако карам по магистрала, ще са 2 часа и половина. Така че се качваме на магистралата. Така, ние сме посока Лил. Гониме Лиле. Това Лиле за първи път го чух от Зоя. Много колеги гледат малумните ми клипчета. Спомнете Зоя. От нея го чух това. Лиле, вика, караш за Лиле и там ще го видиш. Викам, добре.
бандата, излизаме от Реймс, караме за Лиле. Днес е 8 март. Честит празник на всички мацки. Са живи, здрави, все така готини. И да внимават в картинката. Оха! Това е бандата. 5 минути и 55 секунди.